Господин Кирилов, чиста победа, нервен двубой като че ли, но пък изключително важен. Вашето мнение е как видяхте този матч? Еми тази важност докара до тези нерви, по-голямо напрежение отколкото би трябвало да има, но явно и състезателите са така отговорни хора и чувстват напрежението върху тях. И когато си на това место в класирането и нямаш точки, винаги го има това напрежение, определено то пречи да покажем по-добра игра, но важното в тези мачове е действително само трите точки. Само от победата ли сте доволен на играта? Как ще коментирате? Нека до края да побеждаваме, пък игрите... Разбира се, сигурен съм, че състезатели могат много повече. И просто ако дигнат своето самочувствие, могат да покажат много по-добра игра. Но пак повтарям, днескашния добой най-важното е победата. Това ли ще бъде до края спечелване на домакинските срещи? Предстоят още два добоя до разделянето, три мача за една седмица от тази гледна точка. Еми, ние по принцип след нова година на чужд терен се представяме по-добре. Като поведение на терена. Сега мисля, че имаме доста наказани в този следващия добой. Нека утре да видим картоните как стоят нещата, но мисля, че са трима или четирима ще ви излъжа. Наказани ще имаме. Калоян Кръстев най-вероятно ще отпадне и той. Затова, че в този добой трябва от утре да мислим какъв боеспособен така състав да направим, защото играем срещу, може би, един от най-добрите отбори в нашето първенство. Благодаря.